Здравейте! Днес провеждаме Viva Voce сесия с 12-ти клас, диплома програма година 2 и първия печеливш, да го наречеме, е Бобо Вълканов, който сега ще ни разкаже как си написа екстенден тесто по Computer Science. Да почнем с лесния въпрос. Как си избра темата? Ами, беше доста трудно в началото, поради причината, че не знаех точно какво искам да се занимавам, защото исках да направя нещо, което бих учил в университет. И в началото реших да е нещо свързано с части на компютъра, хардуер, но не ми се получи, защото не можах да си намеря точна тема, въпрос и затова се поразрових в различни сайтове и открих темата за изкуствен интелект. Тоест не си имал съмнение в кой предмет ще бъде екстендът тесето ти. Да. И ти частично говори на следващия ми въпрос, който исках да питаме, дали по време на писане на есето ти си искаш да си смениш research question-а или да смениш изобщо предмета. Имаш ли такива моменти? За предмета и темата не. За research question-а се чудих дали искам да се занимавам с алгоритми за изкуствен интелект или с нещо по-различно, като... Ама то така нямаше да бъде по към Computer Science, затова е по-добре така да го бях. Да, и така го оставих. Добре, а с какви трудности се сблъска, докато работеше по есето ти, докато проучваше, докато пишеше? Ами имаше супер много информация и беше много трудно да разграничиш истинската информация от фалшивата информация. Беше много трудно и когато го дадох на един приятел, който учи в един университет в Холандия, изкуствен интелект, той каза, че доста от нещата, които съм ресърчнал, всъщност са грешни, самата информация не е такава. И ми даде учебници и такива неща, които да чета, за да мога да вкарвам по-реално, по-accurate information. Тоест, трудностите, с които се сблъскал, по-скоро са били с източниците, да, които са могли да те подведат, може би, или... Общо взето, да. Писал, примерно един сайт мога да каже едно за едно нещо, друг друго и трябва да намериш, примерно да прочетеш 4 сайта, които... Validate the information, да. Да, за да вземеш това, което е най-еднакво казано. Какви въпроси ти се появиха по време на писане на есето? Много. Писал, най-вече от страна за това какво искам да правя, докато го правих, смисъл. Не, при самото писане на есето, докато обработваше информацията, докато разсъждаваше, даваше мнението си, появиха ли се някакви въпроси? От страна на самата ми тема, да, защото всеки път, когато ресърча на нещо, веднага трябваше да си задам въпроса, добре сега това какво, защото винаги излизаха нови и нови неща, които трябваше да проучвам, за да мога да си направя предишното нещо и примерно за едно нещо трябваше да ресърчна 4 други неща, за да мога да обхвана цялото. Тоест били са по-скоро по смисъла, да. Аз имах предвид дали са възникнали някакви етични въпроси, защото все пак темата изкуствен интелект е малко спорна все още. И аз това и обясних в самото есе, защото аз съм, нали, малко за изкуствен интелект, даже не малко, много за, и смятам, че това е... Мисля, че е най-доброто решение от страна да свържеш човек и такова. Аз съм склонен да се съгласа с тебе, само че едно хубаво нещо, попаднало в лоши ръце, може ли да бъде използвано за лоши работи? Разбира се, зависи от човека. Има и добри и лоши хора. Това ми беше идеята, като питах дали възникнаха такива етични въпроси, съмнения в теб, да са променили мнението ти по въпроса, да са видяли някакви нови страхове, които не си знал, че може да съществуват. Ами те повечето неща, тези лошите неща, които са писани от хора, са хора, които не вярват в това или са по-склонни към религия, отколкото към наука. И за теб ги е по-страх, защото и то не им е известно общо взето какво се случва там, не са го проучвали и общо взето човекът е склонен да го е страх от нещо, от което не знае най-много. Mm-hmm. И затова според мен има толкова негативни неща към изкуствения интелект, защото не е нещо натурално, като да се създадеш човека, е машина, която мисли като човек. Не, че до в момента би трябвало да мисли като човек. Да. Добре, сега ще извади от същината на есето ти и ще говорим малко по-технически. Кои от уменията на IB Learner Profiler избра да използваш, за да можеш да напишеш есето си? Ами, най-вече използвах open-minded, creativity. Имаше ли risk takers? Да. Накрая в конклюжа на малко доста казах лоши неща за религията и за това, че я оборих.
и не съм сигурен как ще бъде приятел, ама ще видим. А имаше ли някакво разочарование след като, или докато пишеш есето, или след като го написа, имаше ли някакво голямо разочарование? Не, изобщо. Аз когато писах самото есе, това разбрах, че буквално с това искам да се занимавам. И затова записах и такъв университет след. Почти знам отговора на следващия въпрос, дали си доволен от свършената работа. Ами, бих казал да. Колко доволен си от свършената работа? Ами, факта, че открих това, с което искам да се занимавам, факта, че намерих нещо, което ми е наистина интересно, предполагам, че съм доста доволен. Доста доволен, добре. Да. Темата продължава ли да ти е толкова интересна? Би ли продължил по-напред във времето да четеш по нея, да се занимаваш абсолютно с нея? Аз почти всеки ден даже се сабскрайбна към различни видеа, сайтове и такива неща, които да получавам повече информация, за да мога да се подготвя един вид, да не отида в университета с буквално някаква суха базисна информация, нещо по-така. По-практически насочено, да. Може би. Да. Добре, а какво за себе си, като учиш човек, научи от целият този процес на писане на есето? Ами, това, че мога да търся, и то много добре в интернет, си се мога да разграничавам информацията, мога да я синтезирам, то много добре. Разграничавам, нали, не знам дали е точният термин, по-скоро да можеш да валидираш информацията. Да, си се да сортирам от страна, кое е вярно, кое е невярно. А ако трябваше пак да напишеш есе, пак в същия предмет ли щеш да бъде подобна тема или нещо съвсем различно? Как би подходил, ако трябваше сега отново да седна от те първа да започнеш да пишеш есе? Ами, същия предмет. Със сигурност, така ли? За тема, да. За тема не съм сигурен. Може да е подобна, ама в момента не мога да се сетя какво друго бих направил. Добре. След вас има още един випуск, който те първо му предстои да започват да мислят за Extended Essay. Ако някой от тях избере отново Computer Science или in general, какво би го посъветвал? Ами, за целият този процес по писане на есе? Ами, че не е трудно, че не е лесно изобщо и да не прави като мен да пише нещата в следващия момент. В последния момент. Никога, да. Си се organization, time managing. Тоест, self-management е едно. Абсолютно. Може би това е едно от качествата на Learner Profiler, което ти пропусна да използваш, може би ще да ти бъде много полезно. Да. Защото те го използвах, ти ме пита дали съм го използвал, аз те го бях. Не го използвам, не си избрал да го използваш. Добре, и последно, как целият този процес, по писане на есе и въобще завършване на диплома програм, как този опит те подготви за някаква бъдеща работа, дали в професионален аспект в компютърните науки или в университета, как те подготви този опит? Ми, предполагам, че в университет ще ме кара да пиша толкова дълги неща и това е един вид като подготовка. Също така, ако ти дадат някаква тема, както казах, научих за това как да ресърчвам по-добре, това също ми ще ми помогне. Как да си обработваш информацията, да структурираш, може би self-managementът би подобрил в това отношение. Да, особено. И организацията също, и то много. Но за работа бих казал, че смисъл за това, че я направих сериозно и всъщност съм отделил време за нея и че съм го преобмислил, защото не съм писал неща, дето да ми писал толкова сериозно, да вложа време, мисъл. Толкова дълбок и сериозно проучване да направиш. Не бях правил и опит, който със сигурност ще ти бъде полезен, независимо дали в университета или след това. Да. Добре, благодаря ти, Бобо. Може би, ако нещо искаш още да кажеш, което не сме обсъдили, нещо изрично, което ти си иска да кажеш като завършек, защото ти предстои да обобщиш това, за което си говорихме в Reflection формата. Колкото и да е трудно, не е колкото и да е трудно и толкова и лесно. Смисъл, аз написах основната част за ден и половина, което ако ти харесва темата, ако ти харесва всичко, мога да го направиш за доста отрицателно време. След сериозното проучване, да, разбира се. То проучването отнема най-много време. 300 хиляди уебсайта, които трябва да изчетеш и да синтезираш. И не само уебсайтове, има и други типови. Да, видеа, книги и такива. Списания. Да. Добре, благодаря ти, Боб.